Имало едно време. Така започват приказките. Но как е в реалността и най-вече в родната българската действителност? Ако съдим по изказванията на политиците, особено по време на предизборните кампании, животът ни наистина е на път да се превърне в приказка с щастлив край. Да, историята ни започва преди повече от 1300 години, но щастливата развръзка остава някак все далеч. От герои и злодеи обаче не можем да се отървем. Обикновено се появяват при смяната на властта. Новоизбраният премиер Бойко Борисов отдавна беше митологизиран като супергерой. От Супермен и Батман та чак до Свети Георги. И точно като такъв той веднага се зае да пребори злите сили. Традиционно в тази роля влязоха предишните управляващи и най-вече Сергей Станишев. Именно неговата реплика, че новата власт започва лов на вещици чрез политически уволнения, даде повод на Борисов да припише на тройната коалиция всички характеристики, необходими на приказните злодеи. Че как си представям аз лов на вещици? Има един ловец и вещици. Аз не знам в народопсихологията. Вещиците са винаги, поне от майка знам, лоши. Вещиците крадат, правят измами, интриги. Така че аз стъпвам на определението на господин Станишев, че вещиците в горите, вещиците във вътрешно министерство, вещиците в заменките на горите, вещниците, които златни ксерокси купуват, ще бъдат унищожавани, давани на прокуратурата и на съд. Вместо да забъркат казан черна магия, бившите управляващи решиха да отвърнат на удара с аргументите на знанието, като обяснят на Борисов откъде произхожда израза и какво означава всъщност. Като по този начин иронизираха интелектуалния капацитет на настоящия премиер. Това идва от периода след реформацията, когато хиляди и хиляди невинни хора, жени най-вече, в това време са били несправедливо обвинявани и изгарени на клади. Лов на вещици идва оттам, като термин, като определение за несправедливо обвиняване на някой. И то се прилага и през 20 век, когато лов на вещици се отнася по отношение на политически преследвания и чистки. Така че бих могъл да информирам министър-председателя, все пак съм историк. Думата вещица произхожда от прилагателното вещ, синоним на талантлив, способен, умеещ. Вещицата обикновено е възрастна жена, която умее да лети, да става невидима, да се превръща във всякакви създания, да познава бъдещето и миналото, да чете мисли и дори да управлява стихиите. Тези създания обаче винаги използват силите си, за да вредят на хората и героите, което ги превръща в класически злодеи. Обикновено вещиците в приказките имат специални сборища, където осъществяват пъклените си планове. Според новите управляващи в България, това място е фирмата Информационно обслужване. Именно там антигероите реализирали с огромен успех магия за забогатяване, при това без помощта на казани, прилепи и черни котки. Вещици. Звучи добре. Даже тук, понеже много се дискутираше, да вижте една вещичка, за която той ще докладва сигурно за политическо гонение на вещички, е един Иво Николов. Той е мъжка вещица.
Но гледайте какви заплати взима вещицата. Затова към симпатизантите на БСП да знаят как се бори с кризата техния премиер, на неговите приятели. Примерно за май месец е взел 13 066 лева. Примерно за август 12 973. За декември 13 875. Другите месеци по-малко. 9, 7, 8. Нали? Това е заплатата на вещица. Разбира се, най-успешни се оказвали заклинанията на бившия шеф на информационно обслужване и съветник на премиера Станишев, Азер Меликов. За пръв път името на младежа нашумя покрай скандалния предизборен клип на Нова Зора, който започна негативна кампания срещу Борисов. Сега обаче стана ясно, че Меликов имал и уникални финансови способности, които надминавали уменията на алхимиците да превръщат оловото в злато. Всеки месец младежа прибирал заплата от 25 000 евро и по 8 000 лева като консултантски хонорар. Така доходите му за година надхвърляли 700 000. Дали това е истина, вероятно никога няма да разберем, защото веднага след изборите Меликов отпътува за Лондон и обяви, че няма повече да се връща у нас. Бившият премиер пази ледено мълчание за личността и работата на бившия си съветник, с когото жълтата преса го забърка дори в интимен скандал. В приказките щастливия край е гарантиран. Героите побеждават, а поданиците живеят в мир и благоденствие. Дали подобна развръзка е гарантирана и за българския избирател? Дали добрите и лошите няма просто да разменят маските си на следващите избори? Дали отново ще търсим и чакаме новия герой, който да ни избави от трудности като финансовата криза, ниския жизнен стандарт и корупцията? Светлина в тунела все пак има, поне според 75% от сънародниците ни. Последното проучване на Националния център за изучаване на общественото мнение показва, че 2/3 от българите са оптимисти за бъдещето. Положителна нагласа, каквато не е отчитана през последните години.